Здравейте, приятели! Манчета Сити срещу Лайпциг в Реваш от Чемпионската лига в вторник вечерта. Първата среща между двата отбора завърши един на един и сега логичното ще се случи. Според мен гражданите на Пеп Гвардиола би трябвало да продължат напред. Споне според мен ще бъде изненада, ако немският тим направи чудото, защото би било чудо да отстрани Сити и То на Етихат. Аз ще играя единица и под 4,5 гола. Поставям головете като някаква граница, защото чистата единица е доста ниска. А, тук все си мисля, че няма да има пак чак толкова голова. голове, гостите все пак а, сериозен отбор, който а, вече понатрупа достатъчно опит. През уикенда и двата тима си спечелиха мачовете в първенствата, Сити победи Кристал Палас, докато Лайпциг имаше далеч по-лесна задача срещу Борус Емьонхен Гладбах. Така че тук доверие за Сити 1 и под 4,5 гола. Порто срещу Интер. Още един реваж в Шампионската лига. Ще играя директно, ви казвам, по 2,5 гола. В първата среща неразурите спечелиха на собствен интерес минималното 1 на 0. След това обаче загубиха доста странно от специя в италианската серия А. И като че ли се така поразклатиха, макар че там нещата за топ-4, отдавна сме и коментирали, ще има здрава битка. Със сигурност обаче всичко е насочено именно към този реванш с Порто, който вероятно никак няма да е лек. Порто, усещайки, че Интер не е в някаква свръх форма и е напълно преодолим, също ще натиска за тази среща. Не знам как би завършила тя, но имам усещане, че отново няма да има голова и този път, а Андърът пристига с коефициент около 1,85-1,87. Лотфорд срещу Бирмингам, матч от чемпионшип в Англия. Домакините бяха и в зоната на плейофите и сега са само на 4 точки от тази зона от топ 6, но забележете записаха само една победа в последните 9 матча и реално а, се свлякоха доста в класирането. Макар че пак ви казвам само 4 точки от топ 6, но тези 4 точки ще бъдат на трудничко с оглед на това, че останалите отбори преди Лотфорд вероятно ще печелят мачовете си. Аз тук играя единица срещу Бирмингам, макар че гостите мислят, че са да, точно така на 7 точки от зоната с изпаращите. 7 точки и малко и много, защото а, в един момент един-два има, мача може да изпрати в а, зоната на от откъдето няма излизане. Но тук си мисля, че Уотфорд ще прекъсне тази така дългичка серия, в която записа само една победа. Права колонка за вторник. Коефициент 4,73 или можем да го закреглим около 4,80, зависи къде играете. А, искам да ви кажа, че последните няколко дни и хващам прави колонки и ми бягат, а, което е супер отвратително, защото а, може да погледнете статистиката ми в рейтинги само по един матч, само по един матч, имаше страхотни прави колонки, които не излизат само за един матч, дано е, че щупим каръка, защото наистина е тъпо. Милос Бросток, сити единица в Чемпионшип, Боро натиска здраво в битката за второто място, далече на 7 точки, но трябва да спечели. Уиган Кован 3, ено хикс, отново матч от Чемпионшип, домакините са последни, но правят опити да се спасят, не са изпаднали а, така, без никакви надежди. И Моркъм Чарлтън, също ено хикс в Лига 1, тук Моркъм а, е по-слаби отбор, но в последните 12 домакинства има само една загуба, така че ено хикс в тяхна на полза. Успех!